Започвам това интро сигурно за 5-6 път и се обърквам постоянно. Чертата на характера, която имам за перфекционизъм, не ми дава възможност да публикувам видео, което да не бъде изпипано по някакъв начин. И може би това е черта на характера ми, която не харесва много. Има две страни, добра и лоша, но няма смисъл да влизам в детайли. Аз съм Лоренцо Иванов, занимавам се с предприемачество, на 17 години съм, така че ако не ме следваш, вярвам, че поне малко това видео ще ти бъде интересно. А за хората, които ме следват, дължа ви обяснение, защо не публикувам видеа. Всъщност аз самият не мога да си отговоря на този въпрос, но в това видео искам да споделя мислите ми, да разсъждаваме на глас по дадени теми и така нататък и просто да ви споделя в какъв момент се намирам и направо ще започна от там, каква всъщност е дилемата, в която се намирам. Не е кой знае каква дилема, но вярвам, че като човек, който много държи на стойността, всъщност някой от вас може да ме разбере. Отговори ми на въпроса. Кое е по-добре? Да се публикува по-често, но не толкова стойностно съдържание, или по-рядко съдържание, което всъщност наистина е полезно за зрителя? Да, знам. Най-вероятно ще си кажеш по-рядко, което наистина може да ти помогне по някакъв начин. Но наистина се чудя, защото чувам от експерти, че само по себе си количеството е качество. И по-логично е наистина да последвам този съвет, тъй като хората, които го казват, наистина са доста по-успешни от мен и поне по някакъв начин трябва да се слушам в тях, но нещо в мен просто не ми дава да приема този съвет. В момента съм в офиса и наистина се чудя какво точно да кажа, тъй като нямам сценарий. Както казах, идеята на видеото не е изобщо да бъде професионално, искам да бъде точно обратното. Сурово видео, в което просто си говоря с теб. В момента, в който се намирам, периода, в който се намирам, искам да кажа, изобщо не е лош и не се оплаквам по никакъв начин, тъй като самият аз съм виновен за ситуацията, в която се намирам. Тъй като предишните действия в миналото са определили човек, който съм в момента. И няма смисъл да влизам в подробности точно за това, но искам да споделя, че в момента се намирам в хубав период от живота ми, в който съм доволен от това каква работа върша и какво възнаграждение има. В момента сме в период на инерция. И не лоша инерция, ами инерция, която всъщност е хубава под една форма, под друга форма не е толкова добра, защото когато наистина не си се занимавал с бизнес и не си работил на толкова високи обороти, доколкото всъщност си работил някога, е трудно да овладееш ситуацията, в която се намираш. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че всъщност периодите, в които сме работили най-много, говоря в множествено число, тъй като говоря за мен и моят партньор, и като цяла екипа, който управляваме, ни доведоха до един момент на инерция, в който работата буквално се скейлна много, клиентите също се скейлнаха много и идва един период, в който когато не си работил на толкова високи обороти, всъщност е периода, в който е трудно да овладееш самата ситуация. Не знам дали може да ме разберете какво точно имам предвид, но вярвам, че поне малко хора могат да го разберат. Харесвам работата си и не ме натоварва. И за хората, които не знаят какво точно правя, имам агенция за дигитален маркетинг и да, с моя партньор я управляваме от близо година. Да, доста нашумял е този бизнес модел, но това няма значение. От онези дни също се опитвах да снимам YouTube, но просто онази черта в характера ми, която е перфекционизъм, която споменах още в началото, не ми дава да споделям видеа в социалните мрежи, които не са изпипани, които не са добре направени. И именно заради това няма клипове. Защото от една страна знам, че е много по-добре да публикувам всякакъв тип съдържание и да документирам живота си именно тогава, когато моментите не са розови и не са едни от най-добрите.
Но другата част, която е в мен и която се намира и която се нарича перфекционизъм, не ми дава да публикувам такъв тип съдържание. Наблюдавам различен тип контент креатори и просто се обърквам, приемам всякакъв тип съвети и може би това е грешно, че приемам всякакъв тип съвети, тъй като не трябва да вземам съвети от хора, които всъщност не са по-успешни от мен по някакъв начин. Защо няма клипове? Искам да ми отговориш. Кое е по-добре? Да публикувам по-често съдържание, но да не бъде толкова стойностно, или по-рядко съдържание, или да публикувам по-рядко съдържание, което да ти бъде полезно по някакъв начин. Тъй като аз съм млад и наистина мога смело твърдя, че разсъждавам доста трезво на най-различни теми и така нататък. И вярвам, че това, което мога да ти кажа и това, което мога да ти дам като съвет, ще ти бъде полезно. Много се надявам това видео наистина да излезе, хора. Много се надявам. Да, може да не кажа едни от най-стойностните неща, тъй като наистина, пак ви казвам, това видео няма сценарий изобщо. Просто говоря сурово и объркано и така нататък, но в момента съм в период, в който, как точно да го кажа, не съм сигурен даже. Имам нещата, които исках да имам преди месец и не мога да им се насладя. Не мога да им се насладя до такава степен, до каквато си мислех, че ще се насладя. Имам нещата, които исках да имам преди година, даже не съм си представил, че съм на такова ниво и не, с това не искам да прозвуча по никакъв начин над мен и така нататък, просто чувството е странно, да имаш това, което си се молил за него и всъщност да не можеш да му се насладиш на 100%. Да, наистина е хубаво, тъй като знаеш, че сам си го заработил и сам си го постигнал, но просто е леко странно. Не знам на какво се дължи. Ако и ти преминаваш през такъв период, вярвам, че ако напишеш коментар, ще ми е интересно просто да чуя какво мислиш по този въпрос, по тази тема. Мога да кажа, че не ми харесва, просто е леко странно и това да развиваш бизнес, да имаш социален живот, да тренираш, да се опитваш да снимаш content creation и тем подобни, не мисля, че има смисъл да влизам в детайли. Да ходиш и на училище, тъй като съм последна година в училище, това всичкото нещо да го съчетаваш и да намериш баланса, в който всъщност трябва да, не знам дали правилната дума може би е да седиш, в баланса, който трябва да намериш. Между всички тези неща, които изброих, е труден. И да, знам, че ще има по-успешни хора, които ще гледат това видео и ще кажат, няма нищо лесно, не знам си какво, лесно е да балансираш нещата. Всеки преминава през даден период на изграждане и всеки преминава през един период, в който всъщност живота те очуква по някакъв начин, за да се превърнеш в една по-добра версия на себе си. Наистина, благодарен съм на мен, благодарен съм на Господ за версията, която съм в момента и знам, че ме очаква доста по-големи успехи. И не искам да изглеждам като самохвалко. Аз съм просто едно обикновено момче, което преследва мечтите си и работи усърдно за тях. Това е, не съм по никакъв начин по-различен от теб. Когато се опитваш да развиваш бизнес, когато се излезеш по някакъв начин от комфортната зона, винаги ще има един упрек върху теб, дали ще е от хората, които те познават, дали ще е от хората, които не те познават, винаги ще те наричат по някакъв начин луд, глупак, безумен и така нататък. Винаги ще има една доза подигравки, ако така мога да си изрека. Но когато постигнеш даденото нещо, към което се стремиш, винаги ще те подкрепят. Да, винаги ще те подкрепят. Тук имаше лека пауза, заради което не се извинявам, тъй като искам видеото да е сурово. И при мен се е случвало наистина. Снимам контент, защо го правиш, за инфлуенсър ли си мислиш и така нататък, но знаете ли всъщност, ако не преследвате нещата, които искате в живота си, всъщност за какво живеете наистина? Какво ви кара да се чувствате живи, ако не преследвате мечтите си и ако не се опитвате да постигнете това, което вие искате? Хората, които снимат content creation, ще ме разберат, че е много по-хубаво да се говори на ти и като цяло
на един човек, отколкото на вие, но продължавам на там, където бяхме всъщност. И много хора няма да те разбират в началото, но давам ти съвет, наистина. Прави това, което те кара да се чувстваш жив, колкото и да ти струва наистина, защото животът е кратък. И ако не направиш това, което искаш, ако не направиш това, което ти идва отвътре по някакъв начин, ще съжаляваш рано или късно. Имам момчета, които ме гледат отвънка, тъй като в офиса е стъклен и се вижда. Дойдоха да ми махнат. Обърках се леко. Дано това видео наистина е да излезе и мисля, че под една или друга форма разбрахте горе-долу в какъв момент се намирам. Ще се опитвам да снимам по-често YouTube и наистина ще се опитвам да се пречупя, да пусна това видео колкото и да не бъде добро. Наистина ще се опитам. Благодаря ти за гледането и напиши коментар отдолу какво всъщност мислиш, какъв съвет би ми дал и така нататък. Така нататък за 19 път. Благодаря ти.